Ето тук водичката тече. Хасковски минерални бани. Кеф, гледай колко народ идва тук и си топат краката. Кой да фана да ме снима? Да не да продължаваме. Е така? Е така, дръж и ме хвани. Не натискай нищо. Да, защото моите. Така, снимай ногити. Така. Така да не е голям много клипа. Да по-малък да може да го изпратим. Кажи сега къде се намираме, бойно другарче. Минерални бани Хюстън. Така. Сити Хюстън, Хасково. Така лечебните води, да се топлиш, да може да фърлиш патериците и да ни се правиш на щупин.